Здравейте, скъпи приятели, отново сме заедно с вашите въпроси и в тази сесия ще разгледам няколко теми, които повдига Данаил Димов и повдигат по-скоро Данаил Димов и Петър Борисов. Като Данаил Димов пита до каква степен Рори Бърни оказва влияние върху развитието на колата на Ферари или оказвал по-скоро влияние върху развитието на колата на Ферари в момента и какво е наказанието на пилотите тогава, когато те си сменят местата на подиума, така както стана с Рубенс Барикел и Михаел Шумахер през 2002 година. Първо по отношение работата на Рори Бърни. Рори Бърни е консултант в Ферари от няколко години. Той запазва един много особен статут в структурата на Ферари, в техническия отдел на Ферари, на супервайзър, който просто преглежда идеите и общите резултати от изследванията, които има в скудерията по отношение на техните автомобили. И естествено би могъл да изпрати директно по почтата своите препоръки и своите виждания за някои елементи, които биха могли да бъдат променени или да се тръгне в някаква малко по-различна посока на развитие. Влиянието му върху таз годишния автомобил не е по-голямо, отколкото бе през миналата или през по-миналата година. Тъй, че Рори Бърни естествено има своето значение и неговата дума се чува все още в Маранело, но в много малка степен може да се каже, че той има някакъв съществен принос върху изграждането на Ферари тази година. Всичко е въпрос по-скоро на работата на Джеймс Алисън, както и на екипа Дебер, на аеродинамика на Ферари, на екипа около задвижващата система. Там са най-големите промени, баланса на масите, всичко останало, просто колата е много, много по-добре конструирана. Вероятно, в някаква обща концепция влияние има и Рори Бърни. Що се отнася до местата на пилотите, изобщо цялата процедура на подиумите, наказанията не са кой знае колко драстични, свързани са преди всичко с финансови глоби, толкова се наруши процедурата по един изключително агресивен начин. Размяна на местата на пилотите на подиума, качването на втория и третия при първия, нещо съвсем, как да кажа, айде да не е съвсем в реда на нещата, но не е нещо, което се наказва. И темата, която повдига Петър Борисов, която е пак до някъде свързана с техническото развитие на автомобилите, е защо от една страна се смята, че пилотът е най-важен в отбора, а от друга страна значението на болида е по-голямо, отколкото значението на пилота. Ами, много интересна е темата, е много дълга, но това, което бих искал да кажа само с няколко думи, за да затворим тази сесия, е следното. Ролята на пилота е изключително важна, защото в неговите ръце е концентрирано усилието на хиляди хора. Пилота в съвременната Формула 1 просто носи гигантската отговорност да увеществи усилията, труда, изследванията на хиляди хора. Неговата роля е малко по-различна от онази, която имаше в миналото. От него не зависи в чак толкова голяма степен успеха, както преди, като чисто каране. Просто обаче той трябва да вземе всичко от тази техника, с която разполага. А нейното ниво определя успеха. Така може би най-семпл можем да опишем ситуацията по отношение на техниката и пилота. Просто и най-добрият пилот с лош автомобил в модерната Формула 1 не би могъл да постигне успех. А самото качество на един пилот пък в най-голяма степен се цени и се уважават в момента пилотите, които успяват да екстрактнат в най-пълна степен възможностите на техниката, с която разполага. Това е за съвременната формула. В миналото нещата са стояли по много различен начин. Ролята на пилота не е по-малка, но е различна. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.